как се намира произведението на числата 120 и 4 и 3? За да изясня алгоритъма за смятане, ще използвам таблицата за редовете. Числото 124 се състои от една стотица, две десетици и 4 единици. Умножението започвам от реда на единиците. Умножавам най-напред едноцифрения множител с единиците на трицифрения множител. 3 по 4 единици са равни на 12 единици. Записвам си ги на помощния ред на таблицата в колонката на единиците. 12 единици са равни на 1 десетица плюс 2 единици. Пиша 2 единици в резултата и помня 1 десетица. След това умножавам едноцифрения множител с десетиците на трицифрения множител. 3 по 2 десетици са равни на 6 десетици. Записвам си ги на помощния ред на таблицата в колонката на десетиците. 6 десетици плюс 1 десетица, която помня са 7 десетици, пиша 7 десетици в резултата. Накрая умножавам едноцифрения множител с стотиците на трицифрения множител. 3 по 1 стотица са равни на 3 стотици. Пиша 3 стотици в резултата. Така получавам, че произведението на числата 124 и 3 е числото, което се състои от 3 стотици, 7 десетици и 2 единици. Това е числото 372.